участък е улицата Темпо убийството. Противниците им са автокраси, убийци и изнувачи. Хората от Кобра Патрул са денонощно в акция. Тяхната задача е нашата безопасност. Той ще продължава да убие стотици хора, да. Направи среща. Виждате се. Идвам аз. Заключвам го. Ще направя всичко по силите си, за да го заловим. Намерих спешна новина, трябва да дойдеш бързо. Спешно е, да знаеш. Намерих ти нова жертва. Айде, ако направи това, да се стъмни, бе. Какво е новината? Новината е, че сега ще дойдат